Срещнах нови хора, запознах се. На мен реално ми беше много весело. Пуснаха визитката, го видях. Да се притяга. Да. Българският Брад Пит. А на живо като го видя, издържали. Да, даже на живо е по-добре, защото знаеш как за форми. Седнахме да пиеме, да си говориме, и които останаха до най-късно, дори си легнаха. Да, така да се говориш в шушегруп. Защото той Ергена ви говори ни същи работи на всичките. И какво да каже човек? Барабум, барабум! Мери ни е на гости. Или Мими, или Мария. Как аз искаш Мими, да ти казвам? Аз Мими свикнах. Мими ли ти най-харесва? Да. Ми ползвай го, ще знам, че така ще бръш към мен. Ами не те ли представяха така, Мими? Да, защото бяхме две Мари да се различаваме. Тоест не е по-то Мария, желание. Аз Мими. Е, аз като цяло нямам претенции как ще се обръщат към мен. Важно е да знам, че за мен става въпрос. Да, защото на сестра ми викат Мими цял живот. И това имам предвид. Можеш и ти да си така, аз даже така си помислях, че така си свикнала да ти викат. Ами не, Мария. Мария. Мери. Може ли Мери? Давай Мери, сега не Мими. Аз съм за Мими. Този, аз съм за Мими. Да, той не помни много, аз пък Мими. Мери ще викам. През цялото време викам Мими и така ще продължа. Да, това са тия два развода и тъй явно има развода. За Мери ти генерала на Шуши. Добре. Два развода, почваме с двата развода. Няма представя. Кажи, не кажи, това беше толкова хубаво. За Мери ти генерала на Шуши група е при нас да обсъди всичките мафиотски коалиции в Ергена 3. Добре си ми дошла. Добре, заваря ли? Благодаря за поканата. Как си те? Добре съм. Хареса ли ти шоуто, сега като го гледаш, преживя ли го наново? Да, даже сега някакси така са ми по-различни емоциите вече, като го гледам. Защото го виждам отстрани, виждам неща, които не съм ги видяла, когато съм била там. Сега, примерно, на срещите, какво си е говорила с него, аз не знаех. Те споделят, някои споделят, други не. Ама така съвсем накратко. И с обикалки да не разбереш точно какво си говорили. Но сега вече като гледам и е интересно. Изненада ли те нещо? Ми, докато аз бях вътре, не. Не, сега като гледаш дали някоя... Дали си променила мнението за някоя... Да, нещо, което не си очаквал. Същото ли те? Това е много хубаво, значи виждаме каквото се случва. Не, ами да, някакви... аз реално и като цяло си държа, нали, като реша, че не харесвам някого, почти никога не съм се излъгал и след това да съм си сменила мнението. Верно ли? Да, че... ами, да. Аз много път съм се лъгал. Имам много развито шесто чувство явно. Много ви усещам хората. Аз нямам. Много пъти съм си мислил, че някой е гаден. Ще те кажем, няма проблем. А после е готин. Ето при мъжете е малко по-различно. Вие идете, сбиете се, после станете супер приятели, сега те си бият заедно. Случва се, случва се наистина. Значи, типа, коя по вътре не харесваш толкова? Аз не видях ти да си толкова остро против някоя мадама. Не, аз като цяло не съм конфликтна личност и ако не харесвам някой, по-скоро няма да общувам с него. Но да кажем, с Силви не съм намерила общ език. Не е мой тип човек. И до ден днешен така си мисля. И сега като го гледам, се убеждавам, че съм била абсолютно права. Я кажете отначало, гледаш ли ви Силвито на вас с тия карти? Не, не. Тя даже... Ние май казахме да дойде да ни хвърля ни карти, да видим, примерно, коя ще вземе Роза и коя няма. Тя категорично каза, че... Нещо там в картите има на енергия, където не трябва да се смесват енергиите. Аз защото по принцип хода на Таро. Аз преди да влезна ходя на Таро. Един приятел да ми гледа. Не, че толкова вярвам, но искам да съпоставя нещата от това, което той ми казва. Дали той го прави на базата на някакъв психологически анализ, който прави на мене. Дали научква, пък ако научква, как нали, ще оцели. Или наистина нещо познава по тия карти. И какво се оказа? Ами позна. Позна, какво позна? Ами той ми ще отпаднеш четвърта. Не бе, как четвърта, бе? Не съм четвърта, бе, или съм седма, или съм... Базикам се, бе, базикам се. Ти ще излезеш, вика, седма или осма. А, викам, значи все пак ти е казал нещо такова. И кога ще излезеш? Така ми каза, да. Да. Защо те карти са за любовта, за успехите, за такива неща? Чак да отпадаш някъде. Ето, реално като отидеш, нали, питаш за какво те интересува. Любов е повечето пъти, за бизнес може да питаш. Какво ти каза за любовта той? И аз не го питах за любовта тогава. Влизаш в Ергена? Влизаш в Ергена да го питаш за любовта? Питаш го до къде ще стигнеш? Еми да, защото ако ми кажеш, ще излезе последно, значи ще намеря любовта. Какво да го питам повече? Така е. Виж, пести си въпрос. Там на въпрос ли заплаща? Как работи Тарото? Хитро си го такова. Викаш, познава седмо-осма, каза. Мислиш ли, че можеш да направиш нещо да не си седмо-осма? Ти също доволна ли си от това? Аз съм доволна, да. Това в крайна сметка отиваш да търсиш любовта, обаче ние сме 26, то няма как да се влюби в 26. Ще влюби в една накрая. Само в катарския Ерген е така. Там, до 4. Там печеля 25. Те там така си живеят и да не са в реалити. Да.
И хубавото беше пък, че аз имах наистина много положителни емоции. Срещнах нови хора, запознах се. На мен реално ми беше много весело. Кратко ли ти беше? Малко. Еми, добре ми беше. Добре ти беше. Сякаш малко леко преждевременно си тръгна. Еми, не знам, са от гледна точка на, ли, на аудиторията, която гледа. Добре, мислиш ли, че нещо не се харесахте ли? Какво? За какво мислиш, че се отказа от тебе? Не успях много да се докопам до него в интерес на истината. Вие сте видяли колко успяхме. Нали, една среща в началото успях да си открадна, а после те с останали си задълбочиха, нали, познанството. Ходиха на индивидуални срещи, две момичета, където, нали, вече има много повече време да се опознаят, да си говорят, да се видят, дали ще си паснат. А отделно и на групови срещи ходиха. И аз каквото успея да докопам, в крайна сметка. Каквото успееш да докопаш. Добре, а от начало защо се записа? На това не го минахме. Защо, какво ти беше стимул? Защо се записах? Аз всъщност от всички реалитета, аз основно това гледам. И понеже се записвах за разни такива куизове, тя страни постоянно ме кара да се записвам. На такива куиз предавания. Тя, защото сега учи докторантура и тя с такива много задълбочени академични знания. Тя ти мисли така, да, не че е много. Това воля го изрежда. Няма да изрежем. И ходих, нали, на едно, на две, на три. Естествено, не се получава нещо, кой знае какво. И даже спомням, че на едното предаване участвам и един познат беше се обадил от моя приятел и казал: а това предаване не е ли за умни? Мария, що се е записала? Викам, ще видите вие, аз ще запиша в Ерген. Защото толкова викам се прига. Не е ли за умни? А, за умни? Не, не, той е за умни, нали? Това е базика, нали? Да, там по канала, но по BTV. Хората, те са си зубаредите. Знаят всичко, нали, всички столици, всеки ръка, откъде извира. Аз не съм се интересувал от тия работа, аз имам познания в други области. Да, спечели ли ти там нещо, всъщност? Нищо съм спечелила, с много точки стръгнах. Знах, че силен трябва да стим в Ергена. Верно ли така? Викаш, а аз отива по-голямо, шоу ще видите. Не съм за шоуто за умните. Не съм за умните, да. Това за Ергенското. Да, да, смисъл, аз на майтап го казах тогава. Да, в крайна сметка, като излезе вече кастинга, викам, записвам се, пък какво се стане. Какво беше, има приключение, нещо ново, нещо интересно. Да срещнеш любовта. Да. Еми всичко взето заедно, защото аз мисля, че ти като търсиш любов, то тя да е свързано с забавление. Нали? Това не е да решаваме задача по математика и, нали, да направим статистика. Ако ти си хикс, аз съм игрек и, нали, на базата на предишните данни, е тук някъде ще се срещнем. Отиваш, пробваш, запознаваш се, виждате се, говорите, общувате. Сега, ако стане, стане. Ако не стане, продължаваме нататък. Търсиме номер 3. Да, и ти хареса ли го, Ергена? Ти да, като се записваше, видя ли го? Или да, после го, като да. Влезе? Не, не, като му пуснаха визитката, го видях. Да си тяга. Да. Българския брат Пит. А на живо като го видя, издържали. Да, даже на живо е по-добре, защото някакси в тия визитки са малко по-осковани емоциите, движенията, докато там вече повече се отпускаше, нали, малко да му видиш харизмата, енергията, как се движи. Добър. Да. Ти влезе с някакъв вуал там ли? Какво беше това? Да. Май не ти харесваше много вуал. така ми изглеждаше малко, че... Що добре ми се деш, аз не се бях видяла преди това много. Искаш ли да го разкараш това вуал? Той си беше подарък за Алек да си го пази, като се оженим да имаме нещо. Защо вуал? Защото имаш няколко сватби, така ли? Две. Две? Само. Да. Колко време издържа? По 5 години е мандата. По 5 години двата пъти? Сериозни? Сериозни, викам, са били и двата брака. 5 години. То като е брак, по принцип е сериозно. И по-кратки бракове, знам. Последния път да ми се случи един път. Оказа се, че един мой колега се познава с първия ми бивш съпруг. И почваме да си говориме там, това, онова, ти откъде го познаваш? И той ми обяснява, нали, че са комиши. И вика, ти откъде го познаваш? Аз, викам, бехме женени. Да, това е малко такова. Добре, Хриси. Да, за Хриси си говорим. С нея бързо си се надушихте. Мачнахме се. Да, наистина тя ти беше най-близката? Тя ми беше най-близката, да. И добре, тя действаше, пък ти я подкрепяше, така изглеждаше. Е, сега някой път се ми казва малко по-обрано, нали?
Слушаш ли? Не. Тя не е човек, който може да му каже какво да прави. Да, това го видяхме. А първата вече не те ли притесни малко като... Абе, пребраха алкохол. Да, като изеха алкохол и тя горе-долу беше се развилняла най-много. Ами да, доста явно така и беше им повлияло. Но то все пак е изключително силна емоция и то, нали, не е само алкохола. Там е страшно много и адреналин и да, въобще не знаеш какво се случва и какво става. Явно, че са и се смесили всичките тия хормони с алкохола. И така си подействали по-експресивно. А теб не те ли стреснаш? Това тук... Нещо. Мене ми... дали ми беше много забавно. Да, то забавно. Така често на другите им беше забавно. Да, ама пак е притеснително, защото това ти е... Тя беше малко груба с те и с Вики. Ами точно ще се скара с някой тогава. С те само се захапаха, ама после се оправиха. То си беше като тия мъжките запознанства. Не беше ли с Вики още старта, когато Хриси я захапа яко? Аз... Тръгна тея да запа, а май после мина към Вики. Май запа и Вики. Още с старта. С Вики май беше на другия ден. Така ли? Може и на другия ден, ама ние нали гледаме един епизод два дни. Да, в смисъл, то е два дни при вас, а ние го гледаме като един епизод. Да, това няма никакво значение технически на колко събота. Така да ми стане, че не беше в тая вечер, в която влезнахме с Вики. По-скоро, защото тя Вики не знам дали беше толкова активна в началото. На синхрони беше. Не съм сигурен дали пред вас. Има синхроните, сега ги виждаме. Да. Да. Какво мислиш за нея? Доколко е играч, доколко е натурална? Вики е с много остър характер. Иначе, нали, истинска е, но не е окей за мен това. И според мен е много ревнива това, което видях и от последния епизод и предния път, като... не знам баш кога е било на кой епизод. Аз бех с една зелена рокля. И аз защото го придърпах да се срещна с него. Отидохме тя после. Ти защо не ме покани мене? Защо първо не я покани? И той вече, нали, той не стига, че всички го дърпат такива да... Не, не ме покани, аз ще дойда да стои, чакай, аз съм наред. И тя вече му се кара. Викам, ох, с горкички, не знам как издържа. Горкички е ергенчо, наистина. Да, ама защото повечето мъже си викат, а, супер, аз искам да хода да съм ергена. Това е много готино, отиваш си там, 20 и колко жени се борят за теб. Боже... Това е ужас. Айде да са 2-3, примерно, добре. Отдавна сме го нарекли, че е една от най-трудните работи, това е ергена. Така е, така е. Ама хората, като гледат отстрани, не си дават сметка колко е трудно да обърнеш внимание на всяка. Те, едната ти се сърди, другата ти се бута, третата те дърпа и ти нито да обидиш някоя, пък да се разкъсаш на 100, да им обърнеш внимание на всички едновременно, няма как да стане. И става някаква страшна каша. То даже май и нямаш право много да си групи, да... Поне не сме видяли до сега някой ерген да е лош. Когато някой иска да го види. Така е, но все пак, нали, по някакъв начин трябва да ги балансираш тия неща, за да не остане никоя дълбоко сърдита. Много трудно, да. А трябва да ги разкриеш доколкото можеш като персоналитета, какви са тия хора. Смисъл, защото той не е, той изглежда, че ергена е главния, ама не той е главния, вие сте главните. И неговата работа е всъщност да покаже самите ергенки, тези, които хората обсъждат най-ново. Не е случайно, той е половин епизод, вие сте цял епизод. Да, и освен това, винаги вашите характери разбираме, а почти никога не разбираме какво се случва с живота на ергените. Малко ни остават като едни визитки, ваденки такива и не знаеш по-дълбоко какво има вътре. Все гледат да въртат така, че вие да се разкривате. Това е, според мен, тяхната работа. Може, аз като цяло не можах да разбера много от него. Нали, освен, че са 5 деца и 2 са от единия брак, 2 от другия. Да, това го разбрахме. Моето и твоето бият нашето, да. Да. Иска да си кръщава децата, какво бе, да, я, Леонид и Аврор. И иска 6 деца. 3 Аврори и 3 Леонидовци. Нещо такова. Първи, втори, трети. Да. Ти кога физиономия направи тогава, беше много смешно. Когато ти обясняваше за имената. И после века. Се съм чувала страдни. Да, и после викаш, ако не се получи, няма той. Ако се получи, няма той да кръщава деца. Еми, да, нещо такова беше, ама това си ми беше изключително автентично и органична реакция. Това си имената да не е жокер, бе. Накрая да не спечели украинката. Е, що Аврора не е украинско име? Леонид е, е руско. Аврора, що бе, как Аврора пак може да мине към по-славянско-руските, защото даже имаш някакъв филм за Аврора на време. Да, принцеса някаква имаш, принцеса Аврора. Пепеляшка е Аврора, ама... Не, Пепеляшка не е Аврора.
Спящата красавица е Аврора, но като цяло... Може да. Да, в някакви приказки четете. Не, не, аз ги знам от малко детството, но като цяло Аврора мисля, че даже имаш... А не, тя беше та Анастасия, извинявам се. Анастасия беше руската принцеса, да. Аврора, не, Аврора е спящата красавица, точно така. А Леонита, кое е... Ма то руско-украинското е... Де да знам доколко? Те са не се обичат, нали? Нормално, но не знам имената им доколко. Май са им близки имената. Бе, близки са, аз съм чувал такова Леонид руско. Освен спартанското Леонид, знам и някакъв руснак. Е, не, аз все пак смятам, че трябва да са някакви по-адаптирани към културата имена. Да, знам. Gen Z поколение, гледаш какво става, всякакви имена, каквито искаш. Твоето, как се казва? Твоето дете? Екатерина. Екатерина. Е, красиво много. Е, на баба си. Стандартно. Ти си традиционалистка. Да. Аз съм на баба ми. Ти ще да го накараш да се казват като баба и дядо. Еми да, да, като неговите родители. Там не можеш да се разбереш, ако някой иска друго име. Аз също съм от тези, дето по-хубаво да не е на баба и дядо. Еми, и така да, ма тебе ще те питат ли? Кой дали ще ме... А, жена ми ли? Трудна работа. Там не може да се разберем. Трудна работа. Какво искам, аз няма значение. Общо, взето да. Е, така, ти си искай, може да ви кажеш на мен. На нашите, да знаете, че няма да е като, нали, като вас и сега и аз страдам по същия начин. Нямам право на глас за имената. Добре. А те си кръстени на децата? Аз нямам деца. Нямаш ли? Аз мисля, не, че не, не, за бъдеще деца нямам право на глас. Как да се казват? Да, е, той няма. Си казва още преди изобщо да е дошло на хоризонта, си казва, няма да е на вас, мразете ме. Да. А ти от сега си казваш. Да. Добре, давайте нататка. Шуши група, бе. Да, шуши група. Ай, кажи как се оформи шуши група. Изключително органично си се оформи шуши група. Защото ти като събереш една такава голяма група от хора, които въобще не се познават, и ние сме в една среда, където сме изцяло фокусирани върху нас си и върху това да сме вътре и да живеем заедно. Нали, нямаш нещо да те разсейва, както отвънка телевизори, телефони и такива неща. И се получи много готино, защото ние страшно много почнахме да се общуваме още от първата минута, в която сме заедно. Сега, нали? В началото имаш малко битови разправи, но в крайна сметка ги изчистихме. И според мен се събрахме на базата на някакви интереси и общи възприятия. Иначе няма как да стане на сила. Айде, тази ще вземе в нашата група, защото, нали, не е какво си. Няма ли някоя покръстена по някое време? Да сте решили да я вземете във вашето. Да, няма, аз мисля, че тия неща няма да как да станат. Да положи коляно, идваш в шуши груп. Няма и членски внос песен. Няма такива. Целуни пръста. Да. Добре, ако и бяха ядрото в началото? Как се заформи? Смисъл, имаше ли 3, 4? Знаеш как заформи? Седнахме да пиеме, да си говорим и които останаха до най-късно, други си легли. Да, така да се заформи шуши груп. Които се издържаха най-много. Те общо заето, те са повечето малките и ти и Хриси. Да, дали така? И няма аз и Хриси, ама от... не, иначе и Моника и Ивето бяха, ама те рано тръгнаха. Да, Моника не е разбрала. Аз я питах, тя изобщо не знаеш, че има такова нещо като суши група. Еми, тя много рано си тръгна, то след това вече се оформи. Смята е, Моника ще минувала без да знае. Да. Ние си дърпаме членски внос, карта няма проблем. Ще разбере се някога, като получи звезда. Имаш ли като ранкинг такова? Кой е най-високо, кой е най-надолу и някакви такива... Еми, според мен да са ранкинг не, но... Поне по това, което виждам, сега отстрани, Хриси си беше основен лидер. Ама как са, тя най-силно говори, тя ни е рекламно лице. Да, Юли Томкин. Аз по-скоро я гледам като говорителя на групата. Той говорителя никога не е точно лидера. Понякога е. Примерно Германия 40-те години. Да, е подобно. Има шанс. Не, тя си беше лидер на групата. И защото си имаше, нали, комуникация с всички. И както сте видели, тя никога не се случва да си мисли нещо и да не го каже. Mm-hmm. Всичко се казва и затова, нали, няма интриги. Еди, коя си, нали, те се опитват нещо там да си шушукат, та, она, тя отива. Верно ли, че така си казава? Еми да, що така си казава? Еми, защото еди какво си? Ето, са, тук се разберете двете. Тя баш като кръстника, брат. Да, наистина. Да. Ема това е хубаво, защото това са такива отношения, в които няма как да има, нали, отзад някакви интрижки, някой нещо си мисли, пък не сме да го каже, защото тя не си помисли нещо. Всичко си на маста, всичко си се казва, не криеме нищо. И това работеше в такава група, която колкото е там 8 жени и шуши група, или може и повече. Не съм не броила. Са Хриси, Памела, Габи, ти? Васка, Таня, Васка.
Тея. Чувах, че прекръстих. Да. Аз почах се прекръщавам за миналия път. Тея, Васка, Валерия, да. Барби, Барбара, Екатерина. Екатерина също. Девет са вече. А Моника и Велина слагаш ли? Не съм ги сложил. Ми слагай 11, давай до 23 ги докараш. Добре. Ти ако така ги слагаш, не сте. А Йоана и Надето до някаква степен? Не, с тях никога не сме имали комуникация. Аз поне специално съм си разменял 2-3 приказки с тях. А кой си говориш с тях? Защото те... Двете помежду си основно си бяха. Още от старта. Аз мисля като начало, че са в Шуши груп. Е, как мислиш? Защо? Даже съм ги писал като отцепничките от Шуши груп, защото... Ами, така мислих. Не, те не са били към нас нещо. Значи просто не съм наблюдавал добре. Те просто, можете да се отида не разбралите. Или вие не сте разбрали, че са Шуши груп. Аз там мисля, че има подготовка и нарочно отидоха срещу Шуши груп, виждайки Шуши група е основната. Те двете ли? Ми основно Надя. Мисля, че Надя е по-подготвената. А и знае... ти мисля, че тя има стратегия да ходи да разбие Шуши груп. Не да разбие, да е противник на Шуши груп, който прави главен герой в шоуто, което означава, че стигне по-напред. Еми, виж, са хората си имат стратегия, аз стоих любов да търся. Тая година много стратегии има, като ги гледам. И това с надпреварването, това също е много стратегическо. Защото това ето, виж, това и ти го знаеш. Който прекарва време с него, му се дигат акциите. И затова беше това надпреварване за диванче срещите. Така е, аз се надпреварвах, защото исках следва да говоря с този човек, да видим какви са ни идеите в главата и дали си съвпадат. Да, а има ли моменти, когато примерно... Да кажем, Васка е взела късна роза, което означава, че Васка е заплашена от отпадане, примерно, на следващата церемония и цялото Шуши груп да реши Васка да отиде първа днес, защото по-заплашена. Е, възможно е да е имало някакви такива идеи. Не може да не си участвала. То ами аз трябва честно да казвам, не, аз честно казано, а това с розите, коя първа, коя последна, то много се мешаше. И ти, нали, чак такъв алгоритъм да седнеш да го проследиш, коя взела първа, коя втора, коя осма, коя го следим. Е, вие имате много свободно време. Бъка ни е работата. Бъка ни сме със свободно време. Да. Следим го. 100% може да изкарате някаква статистика, нали? Да, и само... Взела първа, после ще вземеш трета, после осма и накрая ще излезеш девета. Ти само да ти кажа, че някои момичета от вашия сезон също следят алгоритъма на розите. И ако, както вчера видяхме в епизода, ако Маги вече вземи пета роза, а не първа, втора, трета, вече е сърдита. Тя си следи алгоритма. Да, как му се скава. Да, тя следи алгоритма, яко. Пада и надолу. Да. И тези, които станат на последна роза, последната роза, значи те не всички рози има значение. Там, примерно, 7, 8 или 15, няма значение. Обаче първа, втора, трета и последна има значение. Да. Последна обикновено... Последна обикновено означава или... Не или. Сръчкване. Направи нещо. Ако не направиш нещо, скоро си ти. Или си сгафил доста. Ама виж, какво стана пък Валерия на едната церемония. Помня, че взе последна роза. Сега беше с първа роза. Да, точно да. Валерия седи пасивна колко епизода. Нито ходи да се види с него. Ета, тя влезна с нисък старт директно с целувки. И след това изчезна. И след това свърши работата. Да, и след това изчезна и си седи. И цели там колко цикъла се седи и не прави нищо. Взима последни рози, за да разбере, че трябва да направи нещо. Ето вчера сензация. Брутален епизод за Валерия, главен герой. И ето първа роза. А тя е преди това, помня, тя го взе там да танцуват на някаква награда, бяха спечели половината. Да. Ти не си била много подготвена. не си разчитала знаците. Не отивам да се бия за този човек. А това му оръжието на човека, розите. Тоест розите ви показва, ви насочва какво правите. Да, в смисъл, айде първа, последна, окей. Ама те моите бяха се по средата и накрая нула. Очакваш ли го това? Ами... Аз честно казвам, на всяка церемония очаквах, че може да не взема роза, защото в крайна сметка не знаеш точно каква е стратегията, какъв е алгоритъм, коя ще вземе и коя няма да вземе. Алгоритъм. Нещо трябва много да си се... Ти ми изглеждаш по-притеснена за Хриси в голяма част от тия церемония. За Хриси пък изобщо не го очаквах в интерес на истината. Защото си мислех, викам, ето, нали, срещнаха се, видяха се, тя беше супер ентусиазирана, че са се целували. Викам, Хриси остава, да не ми е спокойно вече. Супер, много се шокирах. Тя май точно в епизода, в който се целуваха, беше изгонена, нали? Да. Да, защото там Пам после разказа, пък той... Така е заради това? Да. Ами не. В смисъл, заради това така изглеждаше, ама той като цяло му беше малко неудобно с Хриси. Дори и по време на целувката, поне аз така го видях.
Еми, са... Не беше от най-романтичните цивки. Смисъл, беше си забавно. Явно целувките вече са подредени по някакъв алгоритъм. Важни са. Така е, романтично, да. Другата е просто, да. Третата е... И особено, прочетка. Вие там някак да го видите, но ние вече след това зрителите гледаме, особено важен синхрона след силовката. Ако той има синхрон и каже някоя дума, е много опасно. Както имаш с Хриси. Той каза не и аз направо написах, Хриси излиза тази вечер. Е, нали, сега вече като го гледах, но, разбрах, да, каква е идеята, но тогава, нали, тя като се върна, така супер ентусиазирана, викам, добре, всичко наред. Да. Не. Е, че то синхрон може да е резнато от абсолютно всичко, което е снимал до момента, нещо е казал, не, приучиш ли вода? Не. Да. Да, да, и те не са го сложили там, нали? Е, са, на самия факт, да, че го слагат на това място, означава, върви на там историята. Да. Всяко нещо, което се слага в тия епизоди. Я го разбрах, ама иначе, да, нямаш как. Да, е с цел. Като включвам това, дето Ноум закъснява вчера, това така и не може разбрах целта, но... Кое е закъснява? Е, нали, имаше церемония вчера, която започна за с... Те се чудеха, Ноум закъснява, какво става, ще има ли нещо? И аз си викам, бре, може па да не дойде ни на умния Ергена, нали, ме сърдит. Ма те дойдоха и то си продължи. И не разбрах това нещо, защо беше вкарано в, в серията. Явно са се притеснили момичетата. Да, да, че се притесниха. Закъснява принца. Той аз се притесних. Ма не знам този епизод вчера, защото аз за първ път гледам епизод, който не съм била там, не знам какво се е случило, беше супер интересно. Това съм мисля, тия турбички гледах до 12:30. Да и аз. Същите проблеми ги имаме. Легнал съм си в 7. И теб си ти разказвали, предполагам, за този епизод, сега като го гледаше на... То не на живо, ми като го гледаш, нали, какво се показва, по-различно ли от това, което ти бяха разказали? Шашна ли те нещо? Ами, шашна ме, аз наистина не очаквах такова развитие. Нали, разказвали, никой не ми е разказал точно какво е станало. Само знам, че на Валерия е станало лошо. И сега, нали, като го гледах и тия не разбори, нали, как може заради грима. Викам, чакай, що заради грима? Нали, защото аз това, което разбрах, е, че е станало зле от слънцето, нали, притеснива се и психически и така и онака. И не, тук виждам, че всеки си има неговата гледна точка за нещата, тя каква манипулаторка била, защото използвала това, че нали, майка е починала. Гадно ми стана, наистина. Не мога да нямаш никакво съчувствие, предвид, че, ето както каза Йоана, да, и аз имам починал родител, но това ползвам ли го като оправдание за всичко? Е, не мога да го кажеш това. Най-малкото ти дори знаеш точно как се е чувствала тя и по никакъв начин да не се чувстваш, защото, нали, на Валерия това е се случило не много отдавна. Това не са неща, които се преживяват лесно. Според мен никога не се преживяват. Камо ли пък на тая крехка възраст на някъдето и се е случило и тя е имала изключителна нужда от подкрепа. Това е много страшно. И, нали, случва се това, най-вероятно не се чувства добре и психически, и физически, може би, защото това с грима за мен беше нелепо, защото тя почти през цялото време вкъща ходеше без грим. И да, нали, да направи това, защото не е имало с какво да се нагримира, по-скоро се опитала да прикрие, нали, другото, което и се е случило в главата с това за грима, просто защото не искала нито да разказва, нито да се покаже чак толкова уязвима и толкова не преодолява това страдание. Но не си да ми стана неприятно. Добре, за този момент с казуса за Валерия ти я подкрепяш, а за целият проблем между компанията на Валерия и Надя, там... Тя Надя има компания от предния епизод. Като изключвам Йоана, нали? Но... Така, да, защото Йоана са двойка с компания, са повече. Даже аз нямах предвид компанията на Надя, ами Надя срещу Валерия. Там за този казус, какво би казала? На теб ти се падна, просто вчера беше епизода и да го обсъдим, да. Какво мислиш? Сляпо подкрепяш Валерия ли? Ами, определено подкрепям Валерия, трябва да има разбиране. Нали, на всеки може да се случи, да не се чувстваш добре физически. Не, не говоря за, okay. Не за лодката. Не говоря за грима. За лодката, за лодката, говоря за лодката. С парцала, да, ли? И за пайловете. От пайловете тръгна. Значи оттам се отвори кутията на Пандора и няма затваряне. В смисъл, Валерия директно отиде да си и каже право кому е в очи, какво мисли, и оттам нататък нещата са на нож, яко. Еми, сега в крайна сметка пък Надя не може да приеме това, което и казват отстрани, което са видяли. Как така не може да го приема? И тя, нали, така казва, че тя не е съгласна с тяхното мнение, че какво беше имала crazy eyes. Ми по принцип, да. Що да го приема? Беше. Да.
Не, бе, тя не е длъжна да го приема, но там, нали, тръгва скандал. Това беше обяснението на Валерия, защо я замерила с тортата, защото е интригантка. Според мен наистина е подмолна. Нали, там се правят шушо-мушо, не знам си какво си, и се правят на много добри. А вчера, като ги гледах, бях като змии, такава змиярника. Та, ти трябва да отидеш, ти отивай, сега ти е работа това да ходиш. Нали, в смисъл, да, окей, чак пък толкова, нали, да се... вживяваш, все носи на война и вече ще ходим да трепаме другите само и само да го докупаме. Ние да разбере той истината. Чакай сега, тя истината е субективна. Какво значи? Това е твоята истина. Да, той е вчера чу 20 истини. Ти верно, е страх, че ако не чуе и тяхната, някой от тях ще отпадне. Мисъл, това е в тяхната глава. Защото по принцип то така става. Когато има някакъв такъв голям скандал в Ергенът и той трябва да вземе страна. И той като вземе едната страна, от другата някой си тръгва. И там, мисля, че Виктория и Надя го знаят това. Защото да, те са изучили как работи. Да. И затова мисля, че беше цялото такова. Ама я ни разкажи повече. Как така, защото от това, което ние гледаме, изведнъж Надя стана публикедеми номер едно. В смисъл всички мразят Надя. Докато какво... при това беше маги и силови. Да. Изведнъж от, точно от играта с Пая се оказа, че всички най-много не харесват Надя. Което какво толкова ви е дразнила тедна? Тогава и аз се очудих, защото нали, видяхте, че като ни наредиха, като казаха за какво е играта и Силови каза, аз няма да участвам. Да. И нали, на мен в главата ми беше, само като казаха за какво е играта, викам край, Силови го изяжда. И да, тя, нали, тя също това си е помислила и се опита да се скатае. И след това, като почнаха да млатат по Надя, да, и аз викам, а, какво стана? Моята стратегия замина. Да. И значи ти не си, ти си разбрах, си изненадана. Да, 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 много си изненадах тогава. Аз наистина очаквах, че викам, са, всички не харесват Силови най-вероятно. Отива всичко писат тук, там е, нали, някой ще е на маги, някой ще е на вики, защото и те са такива по... нали, да, скандални персонажи. Та, маги не че е скандална, но нали, понеже има по-високи позиции, се първа роза, срещи. Не си хапне малко пайче. И по-скоро, да, някоя, може би от злоба завист би го направила. И вече като почнаха да понадя да бият с торците, след това разбрах всъщност, че е имало конфликт от гледна точка на това, че те с Йоана ходят да си шушукат, събират се там, крият се, обсъждат си някакви стратегии. И реално самите те двете странят от другата част от компанията, нали, които бяха малките част от шуши груп, така да кажа. Те всъщност те са си се отцепили, те са решили, че не искат да общуват с тях. Не, че нали, някой не им е дал шанс да се социализираме, да общуваме. Явно са преценили, че са конкуренция и по-скоро нали, те да са си така отделно. И ето сега се събраха нали, с Вики и с Мария. Да, фантастичната четворка. Може би няма с какво да изпъкнат в другата група и заради това се отделят отстрани като те, друг лагер. Те нали, технически не са били в другата група. Мисля, ти каза, че не сте ги забелязвали много така, така, но мисля, там е, че те нито са се опитвали да се социализират и да общуват с нас. Не, просто не сме на един вайб с тех. Поне аз и другите момичета така смятам, нали, това, което виждам и сега. И в крайна сметка те си преценяват, че ще си, двете ще си правят там интрижките шушуканията и ето, че се получават нещата. Сега къде ще стигне, ще видим. Ама... все пак да ги защита, Шуши груп също шушукат постоянно и те правят интриги, те правят също. Е, да, ма ние накрая идваме си оказваме. Интрига, интрига, окей, са, нормално е като сме заедно да обсъждаме какво се е случило, коя какво е казала, какво впечатлението е направило. На мен това е странно нормално, особено жени, като го правят 20 жени, що? Е, да, но това където ме прави Вики вчера да отида да му каже така и така половина. А, Вики, Вики е друг случай, почваме да обсъждаме нея сега, да. Не, защото, примерно, нали, другите интриги бяха, да речем това с Силви в началото. Ама, в крайна сметка, нали, стана някакъв скандал, който можеше да се разбереме. Нали, то не е станала някаква война, че да може да намериме общ език и да кажем хубаво или повече да не си обръщаме внимание, да не си говориме. И тя какво направи? Взе си червилото и отиде да каже на Алек за какво са се скарали и какво е станало. Ева, вие с това червило. Червилото магическо. Не, това ще голям етап с това. Значи, доколко си вярвахте ви на тези неща, че вещите и че това всичко са някакви... Аз мисля, че повярваха по едно време. На базик почва, а виж, че по едно време... Ти видях ли Барбара по едно време, като си говориш с някак си клюшваше. Абсолютно сериозно си говориш. Аз съм с светли очи, ти не можеш да ми направиш такова. Ама тя отиде и каза в очите, какво беше, дано
мога да не се върнеш изобщо. Чая, mm-hmm. как така ще ме кълнеш? Това е ужасно. Дай си Боже, стане нещо, кой ще поема отговорността. А, ясно е, че тях тя вкарате Силви в затвора. То усаужи ли някой, Силви беше виновна, така че... Да, да, то това... да. Просто се концентрирахме върху такива някакви древни детайли, къде се случваха. Ама от забава ли го правихте или наистина почна ви фаща страх? Е, не, беше си на майтап, нали? Ама, нали, защото станаха много неща и те, ние по-скоро, те да си се случват тия неща. Да. Ето, просто никой не му обръща внимание. Mm-hmm. Обаче тогава, защото се заговорихме за това там, нали, картите, дето ще извади кълбото, ще каже какво ще стане, малко ще прокълне всичките. Малко погледа и също е странен. Да, малко е фрик. Да. И, в крайна сметка, събрахме ги всичките тия неща след голямо обсъждане, викаме край. Ето, тя ще... Пиши им ги на Силви. Прокълне тук всичките. Да. Като гледаш на карти. Добре, дай да мим към Вики. Вики вече е друг случай. Какво мислиш за нея? Еми, какво ти кажа? Остър характер е и тя се опитва да казва каквото мисли. Не е винаги на място, според мене. Mm-hmm. Поне си себе си. Ма тя ще с танк ще мине през всички само и само да го докопа. Това с гаджетата беше спрямо Гави. Това е нова ръка, отделно, нали, се едно такова... Не знам са, това дали е окей като поведение да свалиш някой мъж. Ама за мен е да проявяваш ревности преди и още да сте стигнали до някакво развитие на вашите отношения, мен ми е too much. Малко милица вайп от миналата година. Смисъл... Айде са, което не е гледал миналата година. Нали каза, че само това гледаш? Аз помислих, че... Да, не, не го гледам постоянно всеки път, като го дават. Гледам време добре. Ти не знаеш култовата милица. Аз още милица беше с домашното насилие ли? Не, тя беше с отлятия бис. А, така с обливката. Е, тя беше, тя беше с домашното насилие. Да, да, тя директно влезе. Ето, виж кой епизод съм гледал аз. Да, тя директно влезе и почна да реве постоянно, що Ергена не се сеща да я обърне внимание, сякаш другите ги няма. Беше малко подобно на Вики. Защото представи си ти в реалния живот и аз, нали, искам да си намеря гадже, какво правя, седа вкъщи, почвам да ръва, ми що не идва някой да ми звънне на вратата да ми предложи брак? Еми, защото трябва да изгледаш, първо да ги намериш, после да направиш добро впечатление, после да се мачнете и тогава, нали, да станат нещо. Ама още от сега, нали, ти що така, ти що така. Да, а за този ход, че ги издаде според тебе, отчаян ли беше или преднамерен, или много добре осъзнава? 100% е преднамерен. Да, да разчиства. Директно срещу гадията. За мен това е много грозно. Аз ако съм мъж, това ще ми направи лошо впечатление. Идваш ти да ми интриганстваш, да говориш за другите, от някъде, нали, нещо си дочува, някак си нещо си разбрала и веднага идваш, нали, да изпортиш. Ми, що бе, кажи му нещо хубаво на този мъж, забавлявай го, накарай го да се усмихне на това, което му казваш. Да. Да си имат качето отвънка. Да, това е много... Супер, още по-фрустриращо за него. Това е много пипкава тема за това шоу, защото то за предните сезони, не знам дали официално се знае или не, обаче това е нещо горе-долу публична тайна, че някои от тях имат наистина гаджета и влизат вътре за слава. Но това не е нещо, което се дава в самото шоу, което е насочено към съвсем друго нещо, към розички, нали, романтика и скандали между участничките. Да, но не, това е от тия неща не се казват. Да, да не говорим, че имаш слухове и за самите ергени, поне за първи. Да, и за самите ергени, не само за участнички. Да, някакви работи. Но не е нещо, което се коментира вътре в шоуто. Да. И тя, Вики, мисля, че дори сама се усети, че това може и да не е добре, че тръгне да го казвам. Затова беше толкова оплашена на следващата церемония, че може заради нея той да си е тръгнал, въпреки че очевидно, нали, според всички е заради Вал. То най-логичното, което като го гледаш и като присъстваш там, тя се беше толкова много притеснила, че е заради нея, заради това нещо. Където тя каза, че някой отвънка си имат гаджета. И после се извиняваше на Ергена, което си беше едно извинение към продукцията. Ако съм сгафила, извинявам се, няма го правя повече това. Да, то вече като си го казал, не мога изтриеш. Да. Да, те могат да не го пуснат, но те си прецениха да го вкарат в сторилайн, което всъщност е яко. Другото, което Вики и другите, Вики вече няма късно, ама другите да отчитат е, че аз до сега не съм, няма победителка, която да се оплаква от другите, дори да всички да срещу нея. Александра е първата година нито един път не се оплака от другите. Чакай, Александра не спечели? Не, да. Тя Капитонова е другата. Не спечели, добре, Капитонова е другата и двете не се оплакваха от другите. Валерия също бяха доста често срещу нея и тя не се оплакваше от другите. Не се оплаква на синхроните? Не се оплаква на... на Алекс, чак да кажа. Не се оплаква на Ергена. Те не се оплакват на Ергена. Т.е. държат достоинство поне пред камерите, докато ние гледаме.
И според мен е това, което направи Вики, е брутален автогол. Дори сега да помогне за сценария да поразкара малко загаджосани ергенки, то Вики си подписа и тя според мен е самолетния билет. Аз мисля, че Капитонова се оплакваш. Мисля, че тогава всички се оплакаха от Александър. Капитонова може да се оплаквала, но на нас не ни го дадаха. Да, бе, мисля, че го дадаха. Мисля, че всички тогава се оплакаха от Александър и той отиваше при нея и не разбираше защо. Тя Капитонова само един път се опита да обясни на Виктор, малко си отвори очите, че някой може би са фалшиви, но не казваше имена. Не... Няма да кажеш, че някой може би са фалшиви. Окей, нали? Да, да, да. Докато да, Вики Аврал си ги... Да. Си имат гаджета. Много, много изказвачки тази година. То... Ама точно тогава го е от четвърти клас. Господине, тя си има гаджи. Ами то Майер Гена го гледа си като господина точно от училище. Виж, сега като се разсърди на последната, там където ходиха на играта, ходиха всички да се извиняват една по-на. Да бе, то такова извинение не съм виждал. Защото всички знаят, че са заплашени заради това нещо. Да, да, но те в крайна сметка пък трябваше да седна да си... Това по-скоро може би трябва да се седне всичките заедно да го говорят. А не, нали, защото пак става интригант това. Тя отива, казва едно, другата отива, казва друго. И той вече му се надува главата и се чуди какво да си мисли и не може да бъде обективен. Ми добре, седнете всичките там, кажете си го като на съд, дали, да кажат кой какво ги вижда нещата, кой какво е било. Да. И нали, в крайна сметка да се знае, защото иначе пак е интрига. Да, предлагахме го в обзора днес. Да, Ергена ще седне на един да на трон, такова като съдя. Съд да има. Да, да. Като такова съдебен спор, ли, какво беше това? Да, да, да. Жори Игнатов, че... Да, седна на двете скамейки, Ергена. Туп-туп-туп присъждам за Валерия. Да. Надя, къщи. Да. Поне ще знае за какво става въпрос. Да, много ще промени шоуто. Много ще промени шоуто, беше много забавно, ако го направят поне веднъж. Ето идеи им даваме за сезон 4. Продукция. Да, да. Направете другарски съд, ергенски съд. Ергенски съд за сезон 4. Ама те нямат много файда от това. Те конфликтите са много сериозна част от това шоу. Ти ако беше останал още един ден, щеш ли да се извиняваш ти днеска? Тоест вчера в епизода. Няма значение, би трябвало. Няма значение, че няма за какво. Еми, мен пък не ми хареса, че не се разбра така или иначе, защо той им се разсърди. И защо те се извинят? Аз поне пет се извиниха, дете не знам, що се извиняха. Те ми даваха една с на друга също се извиня. Очаквах по едно време и на Уби той да се еде на пекта с него и той да се извини там. Да. Еми. Извинявай, господин Ергенов, не съм ти достатъчно... Ама не си прав. Да, това ще е забавно. Помислиш за Габи? Лидер ли е Габи? На мен не е лидер. Защото срещу според Хриси, тя не е била лидер, само Хриси е била лидер, пък ние каквото гледаме, мен е Габи ми е много по-тежък лидер. Сега вече да. Габи има много добри ораторски умения, мен това ми направи впечатление. Много добре говори и за годините си смятам, че знае какво говори и говори смислени работи и добре се правя. И аз още тогава ви казах, че тя за политика е готова. Ако реши да се занимава с нещо подобно, мисля, че би имал успех това нещо. Трябва да обере малко емоцията само. След този сезон на Ергена, не знам дали може да стане политика, що подаде може. Доналд Тръмп може и тя може. Да, да, може, може. Излизат или не видеа, пък стават да се занимават с политика. И от тази гледна точка, нали, това е нещото, което на нея и помага да бъде лидер и в крайна сметка да обединява и да ръководи хората. Също като беше играта там, където се бихме с Барбара. Реално Габи им направи цялата стратегия, кой какво ще състезава, кой какво да прави, каза, нали, на Пами как да тича, така че в крайна сметка да успее да издържи до края и да победи Надежда. И то така и стана. Да са за плуването, не какво си говорим. 26 на там Габи. Няма, там не се обсъжда, да? Там не си трябва стратегия. Да. Е, браво на Габи. Смисъл, това го виждаме, това го видяхме. Еми, аз мисля, че пък няма нищо лошо да имаш няма, такива лидерски умения. Няма, тя се опитва да избяга от това, но ние сме... Голяма част от хората няма да им хареса това, защото, нали, ти ще им кажеш какво да правят или това, ти или това. Еми, тя дали си ги има по рождение, дали си ги развива по някакъв начин с нещата, които правя в живота си, това смятам, че много би могло да й помогне. Да, еми тя наистина го прави за мен по правилния начин. Хем се опитва да е скрита, за да не бъде атакувана директно. И такива като нея лидери е хубаво да имат такива като Хриси фронтмени, които да пуснат отпред като щит.
Да. Добра партия бяхме, ама ето. И виж сега Хриси като падна и Габи се налага от време на време малко повече да изскача и даже влиза вече в битки и тя. Ние ви гледаме като на война. Да. От всякъде си на война, при нас тук генерали, уръди. Да, ти си лейтенант, примерно, на Хриси. Да, помощник лейтенант на Хриси. Да, обаче Хриси ми е максимум полковник. В смисъл, за мен Габи е генерал. И сега, ако ми кажеш кое е по-високо и кое не. Очевидно сте ходили в казарма явно. Аз не съм. Полковника е по-високо от лейтенанта, а пък генерал е още по-високо. Да, добре, генерала, да, знам. Да, генерал, не. Как се смъква от казарма, бе? Ти си стар. Трябва да си. Не, ГВС е. Заради астмата. Негоден. Да, не ГВС. Да, така ми пише в книжката, не ГВС. Ма това значи, че си в запаса, нали? Не, не, никъде не съм. Аз заради астма нямам право изобщо да ходя никъде. Това е страх. Негоден за военна служба. А, в моя набор бяха последните, които ходехме на такава на комисия. И тези, които всъщност бяхме годни, читави такова, не отивахме в казарма, защото то пада. Обаче тези, които бяха, аз имах приятели, които се оказаха дълтонисти, и те ги вкараха в резерва, защото са негодни. Mm. И беше много смешно. Mm. Ей, към тази нашата армия явно да е брутална целия резерв, ще е с някакви инвалиди. Ужас. Кото стана. Да. Ти трябва да си в резерва, не си разбрал. Сега стане война с Русия, ще викнат. Да, ще му викнат мене. Много позитивно. Не мога да дишам. Ще си там свързочник или нещо такова тупо. Добре, да се върнем на Ергена, на любовта, да се върнем на любовта. Коя още не сме обсъдили да ни кажеш, която е доста така добър герой? Ами Пам, я кажи за Пам. Е, Пам, то е съдоранка. Да, виждаме го това. В смисъл, Пам е от тези, които отначало ме издразни с визитката, а после много взе да ме кефи. Мен по-отначало си ме кефиш. Да. Забавно си бил отначало. Тя опитваше ли се да уравновеся сестра си? В смисъл, Пам е по-голямата, нали? Да. Да, макар че ми изглежда... Изглежда по-малка, защото е по-ниска. Не, не знам, някакси... Да, Пам е такава, да, по-тихичка, по-свитичка, не, нали, да, така mm-hmm. да се юрва и да mm-hmm. си показва емоциите, докато, нали, Габи е много по-различно от тея. Да. И затова изглежда по-голяма. Ами, Пам си е готина, но тя, нали, не е такава, дето ще ходи с зъби, ногти да се бори, да й обърне внимание. Той пак достатъчно внимание си обръща. Доста. Защото си е готина, да. Mm-hmm. А вие обсъждахте ли си в цялото Шуши груп, коя от нас е най-високо в неговия ранкинг, в смисъл, коя най-харесва нещо? Еми такова? Не, защото то реално в неговия ранкинг най-високо е маги. Си бяха. Да, маги, нали? На Вики доста внимание обърна. С Екатерина беше на среща. На Вики, нали, малко в началото да я обърна, ама после май взе да я скипва. И на плажа я обръщаше. Вики редовно си обръща разолидно внимание. Вики обърна, той обърна внимание на плажа, защото тя си го изиска. Тя се цупише, нали? Там смисъл. Тя всеки път така изисква внимание. Работи се с от Ергела, трябва да е идиот да не види, че тя се цупи там и отива да я успокои. Това е джентълмен. Добре, ако ще търсиш внимание с Ревана, е супер, не? Еми, това и беше на нея похвата тогава и проработи. Така, няма лошо, защото в този формат работи, просто не знам в живота колко ще ти свърши рада. Да бъдем реалисти. Да, явно не ги обичаш тия подхватите. Не ги обичаш. Не, не е мое това. Ти си по-весела така. Не мога да си представя как ще го направиш това. Ма грам не мога да си представя как тръгваш да се цупиш и да ревеш, за да ти обърна внимание. Ами не, по-скоро ще е по друг начин. Как? Ами няма да се ступа, да е със сърден. Защото ти като се нацупиш и разсърдиш на някой, той, нали, в реалния живот не знае за какво му се сърдиш и си почваш, той се сърдиш. Нищо. И до къде стигаме? Да, не е значение. Не се пука. По-добре да седнем и да си го изговориме и да кажа, бе, това и това и това, така и така не ми харесва. Дай да видим, нали, как да ги променим нещата, че да не се случат. Никой не ти чете мислите. Не това ще да не му го кажа. На кой? На Ергена, като не ти даде роза. Така няма да стане. Дай да видим как ще стане. Не сме се задълбочили чак толкова отношенията. Да. Така, много хубаво. Такива неща трябва да говориш, жените да взимат пример от теб. Да. Ами не, защото това не съм го научила по лесния начин в интерес на истина. Не, че някога съм била някаква сърдлива и цуплива, но пък ми се случва, аз да съм с мъж, който да ми се сърди. Той толкова ми се сърдеше, че чак се заключваше в другата стая. И аз сега какво да ходя там да се бра на луда? Ела, кажи за какво се сърдиш. Нищо. 3-4 дена сърдене, не говоря. Не, ти нали се изчуваш се какво става? Сега какво да направя? Нали, как да разбера, да ти прочета мислите за какво се сърдиш, да ти се извиня, да ти полежа подметките. Това е сериозно. Тя видява нещата от нашата гледна точка. Това да се случва това. Да,
Аз не знам къде ги мират тия мъже. Толко се сърдя. Аз се опитвам да се сърдя, но като ме прегърни, там смисъл. Е, това е добре, че си. Да. Отначало съм бутал малко, ама точно след 2 минути и викам айстия токс. Е, така е, така би трябвало да. Сега това сърдане 3, 5, 8 дена. Това е брутално. Да. Това е такъв психически турмоз. Да, така е. Това обикновено жените го правят. Да, това казвам. Тя видява нещата от нашата страна, което е рядкост. Затова е толкова разбрана. Маги. За маги не сме си говорили. Дразнаш ли ви много фаворитката? Маги? Не, тя маги според мен е много обрана. Деца мене не ме е дразнила с поведението си. Сега фаворитка, фаворитка, какво да направим? Човек си е видял, харесал си я, кани си я. Тя също явно си го е харесала. Явно. Но ми забелязвам, че... Да, де, така изглежда. Той не вярва. Аз не вярвам изобщо. Ами да знам, малко не съм сигурна доколко си отива двамата. Не, аз за отиването се тая, както искат да са, обаче просто аз не вярвам, че тя го харесва. За мен тя е доста зряла и би трябвало да има много опита. Някак се опитва да показва инфантилно отношение в любовта към него. И аз не му вярвам на това смисъл. Ти сега като им гледаш диванче срещите, пейка срещите, тя винаги... Ами малко си го узурпира. Тя винаги почва с това. Аз направо за първи път чувствам така любов. Ти същия ли си? Същия ли си? Да, малко... Да, не знам, аз не мога да се държа по това. В смисъл, даже някой да ми направи толкова силно впечатление, че да настръхна, няма да седне да му го кажа на първата среща. Боже, колко си красив, леле, очите ти, устните ти, леле. Ако по-нататък, окей, ще изподеля тия неща, ама... Да, не знам, оттам идва съмнението, наистина. Ако това го беше обрала, щях да... Аз в началото даже наистина помислях, че тя е влюбена в него. Когато за първи път... Розовата ли? Каква беше розовата? Да, и аз викам, айде, тя верно хлътнала и той ще й разкаже играта. Но после, като почна тя постоянно с това... И аз викам, о, боже... Моя астма да има и тя, знаеш. Да, може и тя да има астма. А, добре, това беше добро. Да. То така, толкова звярвам на мъжа. Човек, ако да изнаема астма, направо ще умре да ти се смея. На теб. На теб специално много ще се смея, ако тя е астма. Не, да. Маги, иначе наистина така, много е... На положение се държи, нали? Да. Не взима страна никога на никой, с никого, тя с никого е няма доста скандал. Интелигентна за мен. Да. Маги си е истинска дама, така много тежко се държи. Осъзната е и знае как ще изглеждат нещата и отвън. Всичко е примерено при нея. Личи си опита, нали? Mm-hmm. Сега тук вече с това настръхването и астмата, астмата. Не знам, може ли от притеснение или да не знае точно как да реагира или точно какво да каже. То е малко една странна ситуация, дето вие сядате да си говорите, ама... Вие нямате някаква предистория, откъдето да почнете, нали? Нямате място, откъдето да се познавате. И ти си чуеш с кое да почнеш, нали? Кое да споделиш за себе си и какво да разбереш за него, кое ще ти е най-съществено, есенциално, за да си продължите комуникацията, нали? Да тръгне да върви по-гладко. Освен това съм забелязал, че дори и по-неопитните момичета, когато са, нали, в пристъп на астма от мъж, пак успяват да го прикрият. Тя някак си... В реалния живот не иска да го показва, защото един вид губят позиции. Слабост, да. Да, обаче в ергена обратното. Там е сила. Там се разкриваш още на 15-та секунда. Да, ергена обича да го харесват. Няма лошо, то със сигурност всички го харесват. Нали? Той си отговаря много на стереотипа за мъж сега за... Не, най-малко не ги отблъсква. Е, това ясно. Да. То е... То да не говорим външно, той като цяло си се държи готино. Така. Съгласна съм, но нали, ти дори и да са ти такива чувствата към него, чакай малко, не. После ще му кажа всичко. Да. Това, че толкова рано тя стана фаворит и вие го виждате това, някоя не загуби ли стимул? Един вид, аз сега тук какво правя? Основно Вики. Основно Вики. Тя изглежда да е загубила, тя продължава на ръчка. Не, точно, аз съм съгласен. Да, с всички сили ръчка, да. Но тя... Вече се сапатия малко. Що е за нея? Що на мен не ги даде роза? И вече даже сапата, аз се гледам, та отиди сега. В смисъл, тя в началото се бореше за сака, за глупости, сега само ги гледа и я яд. Сега вече ще ви разбулдозър отгоре в растички. Малко се обори, Вики. Тя и малко почва, влиза в тази вселена, разбира как работи нещата. Да. Ма не мисля, че е загубила стимул изобщо. Вики няма да пусне кокала, докато можеш. Няма, тя е с така спорта злоба.
по-скоро загуби малко позиция, ама нищо, матча може да бъде обърнат. Еми то това е са, че ти като опитвайки се да разкараш някаква част от хората, създавайки тая интрига, не знаеш какво ще се получи после, дали ще плюс, дали ще минус. Да. А някой от други, примерно е Катерина, която също беше на среща с него, а после път обръща внимание на Маги. Тя как реагира на такива? О, като беше много разстроена в интерес на истината. Така ли? Да. Е, защото наистина тия два развода и малко от тия романтики са ми далече. Ама тя, защото в началото толкова хубаво ни разказа какво е станало, викам, а, тя се е научите от AutoCue. Викам, като ти, като разказ, кой ти каза да го кажеш? Аз вика, така си го разказвам. Викам, браво, много хубаво. Защото тя толкова романтично го разказа, че чак на мен ми се прииска да съм била на тази среща вместо нея. И после, като имаше, нали, церемонии, я видях по едно време, че е такава тъжна. Викам, какво става? И той вика на церемонията, даже не ме и погледна и здрасти не ми каза. Е, викам, топа, верно, много гадно, вие вчера там два дни изкарахте заедно, целувки, романтики, не знам си какво нямам, защо и накрая няма и здрасти, маги, айде. Много, много, това е, нали, тя като ми го разказа така по-задълбочено, вече се поставих на нейно място и викам, оф, това верно, много гадно, много разочароващо. Е, са, после живна да я разказа там за птичките и пчеличките. Е, като я викна пак и то обаче голям диапазон от време. Е, така е, ма много сме. Не всички се борят, бият се. Да, борбата е безмилостно жестока. Много гадно това. Така е, така е. То, аз това се замислих, нали, защото малко или много всяка една, която прекарала повече време с него, започва да има някакви симпатии, нали, такива по-дълбоки чувства. И в един момент, бам, той е с другата. И тук трябва да се научиш въобще грам да не си ревнива и да не ти, да не те интересува. Аз от тази гледна точка имам чувство, че Ергена не може да проработи, защото дори да речем, че накрая се влюбят двамата и излязат като двойка, те трябва да го гледат. И тогава да, ще имаш Амари яко. И да, и тя ще знае, че това е с нас. Да, ама има една работеща двойка от Ергена, има, която има, си има. Работи много добре, да не говорим, че Айлиди ме най-добрата приятелка. Не, има, има. Да, Валери и Евгений все още са двойка. От предния сезон тези си двойка и си се разбират страхотно. Айлин, която също беше участник там и тя си беше един от тези, които се понатискаха с него не веднъж. И тя си има най-добра приятелка и нямат проблеми. В смисъл, виж работи какво е отворено общество. Да. Те чака, за, те не са в отворена връзка, доколкото знам те двамата. Не, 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 имам предвид, че са всичко е вала на Валерия. Явно не се не е ревнива, защото не знам. Да. Ма грам да не е ревнива. Защото той Ергена ви говори ни същи работи на всичките. И какво да кажеш, човек? Не сменя касетката. То няма един милиард неща, където мога да кажеш. Ти в реалния живот, нали, ще излезеш с един, с втори, с трети и мъжа ще каже едно и също, примерно, пет жени различни, с които бива, жената ще каже горе-долу, но то всеки си има някакъв там ресурс от изречение. Арсенал. Не, аз винаги съм различен. Да, да, аз опитвам да чета такъв тип литература, да науча повече кия прилагателни. За свалки ли? Е, какъв не, тип литература? А, свалки. Психология, нали, от гледна точка на това, да можеш да си изразиш чувствата. Защото, нали, да кажеш на някой, нали, много те харесва, много си готин, това е супер бейсик. За да можеш да разбере по-добре, нали, на по-дълбоко ниво вие да се канекнете, ти трябва да имаш речевия арсенал, за да можеш да си изразиш твоите си чувства. А, не, много те обичам, що си яка. Примерно. Абе, те доста от тия да говорят така и си забиват най-лоши мацки. Ти кажат, а не съм сигурен. Аз цитирах себе си. Да, правилно начин го казвам. Да, като ме застреля, защо? Защо си много яка? Верно, не искаш той да говориш наистина така говоря. Това не е базик, аз се замислям, наистина така е говори. Тя ние зато им се ядосва постоянно. Трябва да измислям, дето се вика всякакви прилагателни. Еми да, изкарай един документ. Аз бях си изкарала един такъв за емоции. И там, нали, са разделени емоциите, силна, средна, слаба и, нали, как да ги съчетаваш. Имаш сигурно над 80 различни. Да, аз също разбрах, че е много важно. Значи, ние ми прави забележка, но не трябва да внимавам, кога казвам, че една жена е красива и една жена е хубава. Аз не правя разлика. Ма се окажа, че хубава е по-надолу, да, красива е по-нагоре. Красива е едно ниво отгоре. Аз не правя разлика и правя гафове такива, разбираш ли? Внимавам. Ти задеш глава за нема нищо. Да, да. Аз ти си мислих... умен човек, си много глупав понякога. Ма не, мислих, че като казвам, но си хубава, че готино, ама явно не. Еми, да, знам. Не, да. Това е по-такова братчетското, мисля, че е хубаво. Да, да. Хубавка. Това е за малка сестричка. Да правя ти си едно кашлите, харесвам грозна си. Много си хубавка. Добре.
Чакай сам, кой не... Надежда! Надежда. Как е там положение? Да. Как я виждате? Надежда, как я виждахте? Надежда, надежда изглежда като доста, доста скрит или вече изявен фаворит. Еми, също. Да, да. Аз реално Надежда ми е от фаворитките. Честно ти кажа и на мен. То само Надежда също. В смисъл, добричка е, готина е. Някакси много си държи пасват. Държи се на ниво. Да, да, да. Готина е, ама не е такава, нали, настъпателна. Не е, нали, да го пресира по някакъв начин. Супер елегантно си го дръпнал. А и техните разговори са по-яки, по-натурални. Да, да. Не казвам от на кого, но просто наистина са яки. Да, да, и мене ме впечатли. Никой не разбрал от на кого. Голяма мистерия. Ей, аз верно, аз трябва да говоря за магия, защото хората ще речат, че ми плащат да я сривам тук. Да тролиш. Ще те хейте, маги, накрая няма да дойде тук, ще набия аз. Няма, ще кажеш, че ще се разболя от астма и няма съм тук да се представя. Ще разболея аз те. Надето, надето тя. В интерес на истината, тогава на един епизод ги гледахме, че се връщат, нали, от срещата и първичната реакция на мен на Хриси беше, боже, тия колко си отиват. Някакси са такива... Върват си един с друг, елегантни си, двамата, готини, самия вайб си. Те това го излучиха даже, аз помня когато ти го каза това, че много си отият, когато се връщаха от диванчето. Да, да, да. И аз тогава ще отвикам, боже, какви сме патки, нали, ние се бориме за това, как ще кажем, че си отиват. Да, да, да. Но то беше супер спонтанно. Ама те тогава са бяха мачнали и под дрехи, нали, ние знаем горе-долу как се след дрехите. Да. Това е някаква ваша така спекулация, странна спекулация на жена му и на бубите. Примерно, да, що се отнася за дрехите, моята конспиративна спекулация, да, на бубито и на ние, тримата го говорихме. Вчера забляхте ли, че над 5 бяха черни? Черни ли бяха? Черни бяха отгоре додолу над 5 жени е, това, вчера. Ме бил сърди. И той естествено беше черен отгоре додолу. Това забелязахте ли го? Не. Това е защото, ама чакай, вчера беше ден на траур. В конспирациите. Те даже по случайно вчера бяха... Вчера беше ден на траур, за това е било. Ема тогава не е било. Да, те даже по случайно всичките петте са бяха сложили от тази страна. Габи, Пам, Тея, Милена, много бяха. Много бяха и всички добре, бяха черни отгоре додолу. Ако той е с черно и те с черно, това означава, че си отиват. То би трябвало да се допълват, не с еднакви цветове. Не бе, пак си отиват, да я знам. Ами не знам, тогава нека си... Абе, добре си стояха един от друг, наистина. Да, съгласен съм. Стоят добре един до друг. Съгласни сме. А тя наживо същата ли така енергия има, каквато е пред телевизора на някаква така спокойна, лъчезарна женица? Да, да, тя е много калм. Много е готина. Едно към едно викаш с това. Да, тя не се прави нещо. Добре, какво остава? Малките. Малките, що не са толкова активни? Кяра, Васка и има ли някоя друга? Бе, Кяра и Васка, да кажа. За Васка имам съмнение вече от 2 седмици, че я режат монтажно, че нещо обидила някого, но това си мои спекулации. Да, тотално не получава абсолютно никакви... Аз тук не съм съгласен, просто мисля, че тя не влиза в нито една история. Е, най-малкото на церемонията може да кажа Васка, взимаш ли тази роза? Ама дори това ми го режат. Не, режат го. Много често Васка явява първите рози и го даваха. Не, дама, го дават на кадър как си взима розата и тръгва, а пък на другите имам малко повече отношение в монтажа. Ма това пак са много тънки неща. Да, да, по-скоро наистина е много, защото в крайна сметка няма как да пускат цялата церемония да режат. Ми не само Васка, ти просто си се съсредоточил и други ги режат. И мен са ме рязали, а пък надявам се никой не ми се разсърдил. Ти си говорила повече отколкото Васка, разбираш ли какво имам предвид? Аз знам, че Васка вътре е дейна. То се вижда отстрани как хапи и тя от време на време, когато... Да. Но няма... Си развали хубави имидж. Но да, но няма синхрони. Почти на розата почти дават един бърз кадър как се взима това. На нейната пейка, когато тя ходи на пейката с него, не ни дават какво се случва. Да, от не другите момичета какво говорят. Забелязвам, аз съм се вконцентрирал върху Васка, не знам що от 2 седмици, само наблюдавам и си чакам синхрони и чакам кадри с нея. И няма. И затова мисля, че тя по-скоро... Има време още бая, така че... Да, да! Да, може и да изградат, не се знае. Може, може. Така се изграждат образи. Почват ги като невидими и по едно време почват да ги изграждат. Като Микаела миналата година, да. Да, има шанс. Което стана трета. Има шанс. С Васка така стана. Има шанс. А но тя е по-активна Киара... на живо, нали? Васка и Кяра вършат нещо, защото не виждаме да, нищо да вършат. Да, да, те си готините. И двете са симпатични момичета. Киара... Не са чак толкова нали, устати и силно да говорят и много да говорят. Може би затова не се забелязват чак толкова. А Сергена, вършат ли нещо? Опитат ли се там с него да си говорят? Не хода да гледам в храстите, какво правят Сергена. А, значи се е пак от в храстите, Сергена.
Не, аз какво краска да дем на по-прат. Сега ще извадят новина от това, сега ще виж утре ще има в някои от тия. Ергена ходи в храсти, Ергена се крие в храстите с Киара и с Васк. Ако е с Киара и с Васк, ще стане топ новина. Не, няма да му лошо. Да. Със сигурност. Добре, след като ги обсъдихме, да ги вземем сумарно сега. Млади срещу зрели, срещу възрастни. Това отначало се опитаха да ви го сложат като конфликт. Mm-hmm. Да, вие възприехте ли го отначало? Усещахте ли, че се опитват да ви настроят едни срещу други? Или... С игрите ли? С всичко, те да. Те постоянно ви раздераха на това. Да. Е, така е, така е. Да. Макар, че в нашия отбор на дъртите има момичета, които са много млади. Да, Мария. Да, бе. Мария на 25, Криси на 27. За мене всички бяхте много млади, като изключим и Вилина. Да. В смисъл, аз съм на 41, само тя беше по-голяма от мен. Всички сте младички. Да, но тези, но, да речем, които са Мария беше... с 25, тя си е, нали, вече много млада, да, спрямо другите. Много млада, ма пък беше в гърците. Да, не знам защо. И странно, те даже за коментар. Или може би по-зрялата, както поведение. Mm-hmm. Нещо друго, така, продуцентите не го мислят по този начин. По-зряла е, затова ще ходи при тези. Да. И сега доста обрана, Мария. Не, да, какво мислиш за... Кокетнич. Като цяло за това? Не, да, руската школа, украинската школа. Украинската школа, да, да, я знам. Много е да. Добра, те много са добри. Много са добри, много е трудно да им се устоява. Много не ме грея някой от моите украински приятелки, че ще е много лошо това. Няма да те стоят. Не, май, те са ожениха. Май, да, няма да ме гледат. Да. Както и да. Но да, голяма тежка школа е това. Така, какво мислиш за този конфликт? Изкуствен ли е, естествен ли е? Между... Ами то реално не стана конфликт. Малко между... ставаше, поне така изглеждаше. Да, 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 нали, те ни базикаха там, че сме търти-кърти, на мен виха Леля Мери, ама аз не съм го приела това като... Леля Мери. Ами да, децата. Да. Не съм го приела, нали, като да се опитват да се заяждат с нас или да се карат. Нали, мен това не ме обижда, даже ми е забавно, нали, така да си викаме. Защото това с малките пантерки ние го измислихме. Mm-hmm. И Дърти Кърти го измислихте. Дърти Кърти го измислиха децата. Кой го измислиш? Барбара май го измисли. Еми, мисля, че Барбара беше първата, която така внедри този термин. Да, аз все още не го разбирам, ама както и да. То от някаква песен, ама. А, имало е песен. Тя е някаква популярна песен, която те я знаят, ама да, аз защото съм от милениалите и не я знам. Да. И ние така също не я знаем. Предполагам ще Чалга. И може и раб да е. То раб Чалга вече се умешха малко. Не ги разрешиш. Може е на Киара песен, знаеш. Добре. Друга е стара известна. Част от рубриката ни тук е да дадеш ти послания към младите. Да им кажеш, ей, момичета. Света не е в смисъл, какво си искаш. Но тя технически беше към тях, нищо, че беше разделена на другата група. Да, то аз реално си бях партия с малките. Да, ама да, на тях да гледаш. Тях да гледаш. И можеш да си избереш към коя от двете групи да дадеш наставничество. И така става. Макар че аз искам на младите да дадеш съвет. Ами да не си мисля, че ще са вечно млади, живота е кратък и днес аз съм на 35, утре те ще са на 35. Знаеш, да, твоята така, система... Малко с повече уважение. Да, твоята система с тия въпросите, абсолютно всички това казват. Защото то, технически това е най-логичното, което можеш да им кажеш. Да. Еми да, защото те ще си извървят техния път и ще стигнат до тези изводи, които ние вече ги имаме, нали, с другите по-зрели момичета, но... Аз каквото и да им кажа като съвет, нали, така направи, за да си задържиш мъжа или така направи, за да не се разведеш, то няма никакъв смисъл. Човек, докато сам не си щупи главата и да си направи сам изводите за живота си и това как да продължи нататък, за да бъде по-добре или да не бъде, няма файда от приказки. Да, а какво мислиш за философската мисъл на Барбара, по-добре сама, отколкото зле придружена в живота? Истината е, че на нейните години е съвсем нормално да си мисли така. За не знам тя какъв поглед имат над нещата, но реално проблема с недобре реализиращите се връзки и бракове се задълбочава все повече. Има си, нали, там причини, еманципация, социални мрежи, всичко е много лесно, всичко е много достъпно. И реално, за да имаш ти качествени взаимоотношения, то си зависи от двамата, не зависи само от тебе. И реално е права. Ако ти не са ти окей отношенията с най-близките човек до тебе, еми наистина по-добре да си сам. Аз също я подкрепям. Ти май не я подкрепяш, защото ти предния път... Ще търпиме, така ли? А не,
Аз я подкрепям, просто мисля, че по-младичките на 20 години доста крайно винаги се изказва така, защото всъщност не знаят, че до голяма степен всъщност чрез компромиси ще просъществува една връзка. И когато си на 20 е много лесно да кажеш по-добре само отколкото зле е предружен, но на 35-40 ще кажеш по-добре да правя компромиси, отколкото да остана сам. Примерно, това го казвам на Англия така. Ако компромиса се приема за зле придружен, защото то зле придружен може да е всичко. В смисъл, може да е някой, с който ти си просто защото да не си сама, обаче нямаш никакви привличания към него. Може да е с някой мъж, който ги бие. Това да, бъде, да, аз също така да, го разбирам, да, нали, да физически, психически турмоз, това е да си зле придружени. По-скоро не би трябвало да правиш компромис с тези неща. Има някои неща, с които не трябва да се прави за компромиси. Да, за приемливите неща, естествено, че трябва да се правят компромиси, но нали, те са до някъде. И има други, с които абсолютно не трябва да се прави компромис. Но много хора ги правят. С тези, които казвате побоище такива неща, абсурд. Това не е зле придружен, това е... Много зле придружен. Много по-зле придружен. Обаче някакво се лъжим. 20 годишните в момента се разделят, защото ми е скучно, защото еди си какво. Това пак им е зле придружаване, когато не им е интересно. Това имам предвид. Малко са... Ема то за това... Да, да, за това на 20 години аз ги оправдавам. Да търсиш някакви сериозни отношения. Чакай, нали, поръсни, изживей си това, виж си, разгледай си и нали, да, вече като се чувстваш окей, с достатъчно житейски опит, да, жени са преди деца. Да, тя Барбара, тя на 20... Колко? 5-6? 2-3. Да, 2-3? Не, малка е, да. Мисля, че е на 25. Добре. Добре. Сега може аз да греша, да има така си мисля, че беше много малко. Другия въпрос от рубриката ми, коя ти е любимата книга? Ако имаш изобщо. Или някоя, която ти е направила. Или да препоръчаш някоя на... Момичетата от Ергена. На момичетата от Ергена, да. Да, не знам, тя да реши подходяща за всички момичетата от Ергена. Значи, любима книга или някоя, която ти е направила впечатление и се сещаш в момента? Любимата ми книга е на Моран Гонел «Бог пътува винаги инкогнито». В смисъл, тая най-ми направи впечатление. Ама в крайна сметка аз харесвам приложна психология. По много интересен начин там са представени нещата за това как да се излезеш от зоната на комфорт. Има драматични обрати и е много завладяваща. Нали? Защото хем е психология, хем е романистичен стил. И е много интересна и лека за четене. Но се ме препоръчва на много хора и не на всеки му допада, така че всяка книга си има своето време, в което да я изчетеш и да осъзнаеш и да ти хареса. Да, то не е всяка книга и за всеки. Това е така. Да, да, аз съм имала книги, където на 20 години, примерно, съм започнала да ги чета и съм се опитала и си казвала, това не става за четене, няма да го чета, зарязвам го. И вече, примерно, по-нататъка, с повече житейски опити, друга гледна точка за света, вече си ги чета и съм интересен и си казвам, боже, това ще го знам. Да, особено ако някаква така с метафори. Нещо, което ти на 20 няма да разбереш, общо взето истинското послание на книгата, ясно защо, ако четеш само повърхността, ще ти е скучно. И после, след още 10 години, всъщност, можеш да видиш какво е под повърхността и кажеш, това също било много яко е. Да, но то има значение и моментното ти ментално състояние, реално. Нали, да речем, примерно, преживял си някаква емоционална криза там, да речем, разделил си се, фрустриран си. И нали, има определени книги, които тогава, като ги прочетеш, са ти интересни. Ако си в добри отношения, всичко ти върви, да ги четеш, ми няма да ти допаднат. Така че. Да, книгите си имат момент. Абсолютно, да. Да. Добре. Филм? Имаш ли любим филм или гледаш ли изобщо? Генезис. Гледам, ама рядко. Генезис. Генезис беше един от последните филми, които ме накара да се замисли да го гледам три пъти. Аз да го разбера. И какво се замисля? Ами за подсъзнанието. Да. Накрая и Помпава също... падна ли или не? Не, не падна Помпава. Откъде знаеш? Е, така свърши филма, че не падна Помпава. Не, може и да падне след кадъра. Е, са втора част, ако направя, ще видим какво останало с Помпала. Нарочно, нарочно така ни оставиха в неведение, за да се чудим всички. Дали? Ето виж, според тебе Помпала е паднал, според мен не. Не. Според мен Помпала никога не е паднал. Е, да, аз така мисля, че не е паднал, че са си останали там в забавление. Да, това беше идея, че ако не падне със съня. А защото тия неща с подсъзнанието, те реално не са, няма чак толкова научни открития за тях. Нали, сега се дават пари за изкуствен интелект, за технологии, ще се развиваме това. И нали, никой не обръща внимание на психологията на хората и се развеждат, бият се, карат се, домашно насилие. Ако се влагаше малко повече в това, нали, да се помага и да се работи с специалисти, и то всеки един, нали, за мен е както ходиш да си правиш пълна кръвна картина всяка година, що пък да не ходиш на психолог да видиш. Защото тук в България малко са консервативни хората, като кажеш някой да ходим на психолог, що, аз не съм луд. Чакай, не е нужда да си луд, за да ходиш. Това си е
Стандартно, нали, всеки преживява някакви кризи, някакви драми, по различен начин ги обработва. По-скоро смятам, че даже още от деца не е лошо да ходят, нали, да работят със специалисти, ако има някакви травми от родители, от други деца, нали, там в училище, в детска градина, да могат и да станат по-емоционално интелигентни, да имат по-близък контакт с родителите си. Нали. Смятам, че можем по някакъв начин да направим превенция на бъдещите отношения на хората помежду си. Да, това все повече да се приема от, от по-малото поколение психолога като нещо нормално. Това след още 23-40 години мисля, че ще се наложи. Да, да, това ще се наложи със сигурност. При по-възрастните, такива като него и нагоре, при тях е още аз, но не съм луда. Аз съм ходил на психолог. Да, да. Знам. Един път, да. Един път съм ходил, да. Да видя какво е. И да ти хареса, предполагам, щом само един път си ходил. Не, средна работа. И ти пак, той психолога трябва да си го избереш, като как да, си избираш така, публиката. Така. Защото аз така, аз съм малко хипохондричка и много ходя и на лекари. Но и лекара трябва да си паснете, нали, да си кликнете, за да мога като и на лекар да ми е приятно и, нали, комуникацията да ни върви гладко. Не, да се чувстваш, че е много тормозиш. Особено ако си хипохондричка и не си много тормозиш. Не, само това той колко дипломи има и колко хора са ми го препоръчали, искам мен да си ми хареса. Да. Добре. Коя зодия си? Познай. Овен. Аз толкова нищо не разбирам от зодии. Няма да е Овен. Що да е Овен? Близнаци. Чакай, близнаци е лошо. Не беше ли лошо близнаци? Как ще е лошо близнаци? Чакай, скорпиони, близнаци водиха лошо. Не, не съм близнаци, ама близнаците не е лошо. Аз познавам 1 милион близнака. Аз знам, че близнаци и стрелец е лошо. Ма да, и май и Водолей. Ето, виж, зависи от гледната точка. Някоя близнаци и някоя стрелец, да, нещо кофти ти е направил и от тук нататък цялата зодия е лоша. Чакай, бурга. Да. Скорпион и близнаци са такива, които повечето хора не харесват поради някакви причини. Е, скорпионите не ги харесват, защото животното е гнусно. Иначе не са лоши. Да, дали, а близнаците що? Защото близнаците са гнусни. Що са шашави? Що са гнусни близнаците? Не, близнаците, защото са малко въздухарчета си падат. Това. И Водолея било лошо, това наскоро разбрах. А скорпионите, защото били отмъстителни. Предполагам, че заради това. Аз съм Козирог. Козирог. Е, значи позна за рогата. Не е чак толкова лошо. Аз Риби мисля да кажа. Така, shoot in the dark. добре, чакай, кажи си там какво трябваше да казва. Да, за наталните карти. Да изпеше написан, казваш. Ако искаш, може да изпеш. Не, аз не мога да пея. Макар че винаги съм мечтал да стана певица, така и не можах да си развия талант. Трябваше да му попееш малко на Ергена. Е, тя ако не може край, да пее... Край, край, ще се свърли там от скалата. Да. Си само това му трябваше. Хармониката, не стига, да, не стига, че хармониката, аз ако му бях запял и вече... Да, натални карти правим. Ние не, правим натални карти. Не, де го казва така, защото Хриси ми писа да ми изпратиш наталната карта на мен. Така че не де го казва така. Значи нашите фенове, които ни гледат, те обичат да правят такива неща и най-вероятно не го гарантираме. Спри да кажеш такива неща. Най-вероятно някой от тях ще ви направи натална карта спрямо данните, които давате тук. Ма това не е по продуктово позициониране ли? Не, работите в кооперация с някакви малко? Не, гледахме, постъхме като рубрика преди 2 сезона и си караме всеки гост да си казва, ако иска естествено, че тук виж някоя му е направила там натална карта. Да, да не направят виж някоя магия за любов, да не може да намери третия съпруг. Ти вярваш ли в това, че може да ти направят магии? Не. Вярваш ли? Някой ще иска да ти прави лоша магия, Даш. А в тук я знам хората, дали колко са злобни за стелен неща. Да, но ти вярваш ли? Е, не вярвам. Ако не вярваш, то не важи. Добре. Те могат ти правят колкото си искат магия, ма ти като не вярваш, то не хваща. Няма, все едно има щит. Щит на недоверието. Защото не вярваш, ама знаеш ли какво мисля, ще ти мине през главата. Стоп, си чуя дали вярва, или да, че вярва. Малко е страх, вярваш. Няма ти напарат магия. Те за тия неща трябва там разни косми от коса и зъби и някакви такива странни неща. Там преди 100 години, като бачках по сергиите в Несевър и моята сергия много вървеше, ма много цяло лято направо ги убивах и един път сутринта отивам, е така топка косми отдолу. Аз само я взех, викам баба, на баба ми я питам, та топка косми, за какво седи тук пред сергията? И тя века, някой ти е направил магия, да нямаш, в смисъл, да няма пари. И аз само я метах как. Е как? Тя се хвърля в арканата чаща вода? Ба, никъде не съм. Никъде не съм я хвърлил. Метнах я, продължих си правя кинти там с сергията. Чакай, значи ти виждаш топка косми, това човешки косми. Да, бе. И имаш в ръка. Да, гнусно човек. Ами пред сергията ми, бе, с незащитена ръка. Да, мисля, че си бях сложил ръкавица специално за случая. Не естествено, взех я, питах, ба ми я хвърлих.
па, нали? Това би го изрисувал веднага. На съседната Сергия, на съседната Сергия. О, не, веднага отиваш на Ходжа да ти кажа как на се... На Ходжа. Прекъсне този кръг. Да. Това да, супер гнусно бая топка косми. Да. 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 Та, спокойно, само от датите и тия неща не могат ти да правят магия. Трябва много косми явно. Аз бих, че само един стига. Сега всичките косми ще си ги събера тук от диванчето, като си тръгне. Да, събирай. Та няма се вижда, ти си русичка, то златно. Да. 7:30 съм родена, ако това питаш. Сутринта ли? Сутринта, да. В кой град? В София. Мисля, че това е всичко. Това са да, не, датата. Чакай, да, чакай, да, тази 19... дата всеки път. 19 януари. 19 януари и още нещо. Коя година? Ей, 88. Това въпрос винаги се пада на мен. 88. Така. Значи си дракон. А, не, не си дракон. Еми, зависи. Не, чакай, януари, не, предното. Или, е, не, преди дракона, какво беше? Обратното, не, змия, не преди дракона. Не знам, змията май беше след. Не знам какво аз до сега си мислех, че съм дракон, ама сега наскоро разбрах, че китайския календар почва от февруари и заради това преди съм нещо дракона, отзад. Не, змия, ами какво беше предното? 987. Да. А, заек. Зайчи. Или котка. Не, каква котка, бе? Заек и котка е едно и също в китайския. Те просто, да, имаше, да, те просто така не са го разчели на времето, е или котка или заек, се тая. Ма те нямат котки. Имат, това ти казвам. Е, аз съм бил 100 000 азиатски държави, една котка да съм видял. Е, коя душичка? По китайския заека специална е или заек или котка. Разбираш ли? Добре, аз в Китай не съм бил, ма съм бил в Тайланд, в Малайзия, Сингапур, в Виетнам, в... Давай, братле. В всичко там. Не, идеята ме, че там имат много буддистки храми, в които имат много такива животните и всичките от китайския зодиак. И абсолютно всякъде е заек. Давай, братле, аз ти казвам, че притчата явно не е била разчетена на времето и се чуда дали е заек или котка. Само за този. Само за тази зодия. За всички други са си точно, които са животните. Да, това е единствената, да, дето... Котка или заек, е така. Защото са изяли котките и са останали. Примерно, да знам по... Защо зайците ги оставят да си тичат, ама котките подължат. Не знам, що има казус там, дали е заек или котка, но добре, как добре, чакай сега. Да. Заешка персоналити. Highly intelligent, social and affectionate. Виж, много ти пасва. They can also can be bratty, willful, destructive and evil, vengeful. Тоест лоша си, ти си лоша и деструктивна. Отмъстителна? Не, не, не. Бъркате ме с скорпион. Първото, което прочети, беше точно тя. Да, първото, което да, добре да четеш до там, е малко усещане. Точка, да, трябва да се усещаме, човек. Прикаляваме ниска. Да, ама ти така им действаш. Добре, Зайо. Ами, ние лека по лека отиваме към края. Нещо има ли дето ни покривме? Що е викахте на пам зайче? Чакай, че аз това се забрам да питам. А, то, това дойде... От някаква рокля ли не може да се сета? Защото приличаше на едно от зайчетата на Хю Хефнер. На Плейбой зайче, нали? Знаех се. Знаех се. За Плейбой. Да, да, да. Добре, правилно сме го дешифрирали това. И аз очаквах да е Плейбой зайче. Точно за Плейбой. Плейбой зайче или това от Бъкс Бъни там? Това си мислех аз. Лоба Бъни? Лоба Бъни, да. Едно от двете. Бях сигурен, че едно от двете, обаче по-скоро Плейбой зайче, защото... Плейбой, значи. Плейбой, да, и нещо от косатели така си беше направила, някой направи така корелация с мацките на Хю. Да, това си остана. Ние отиваме към края, обаче аз искам да питам нещо, което сега сетих, което е в началото. Ти осъзнаваш ли, според мен ти не си ги осъзнава тези неща, защото по този начин не ги гледаш реалитетата. Осъзнаваш ли, че това, че си приятелка с Християна, ще ти коства много малък път в Ергена? Това е защо, замислила ли си? Това ти, защото си направил анализа, нали, и сега ми го даваш. Mm-hmm. Иначе, изобщо не съм си го мислила. Нали, аз като съм вътре, ги виждам по един начин нещата. По един начин ми се стича, нали, живота в къщата. Mm-hmm. Вече сега, като го гледам отстрани, е коренно различно. Да. Нали, с монтаж и с всичко, което е представено. Да. А би ли го променила, ако случайно имаш как се върна да се върнеш? Да. Ами не, не. Аз наистина с нея много си паснахме и много си изкарахме. Mm-hmm. Това е по-цел. Тоест не би предала приятелката за Ергена. Правилно, браво. Ими, сега, нали, в крайна сметка, окей, ние сме конкуренция, но няма как да се създадат някакви приятелства вътре. Mm-hmm. Ние постоянно сме заедно. Ние много повече време сме били заедно, отколкото с него. Това е моя голямата победа в Ергена, тъй като няма кой знае каква награда, освен Ергена, която е супер. Да, той е един. Да, да. Другата хубава награда е приятелството, което вадите от там. Да, е в интерес. Наистина си е приключение това нещо. Mm-hmm. Срещаш нови хора, отиваш на ново място, абсолютно всичко ти е изключително непознато. Това, мен такъв адреналин ме удреше през цялото време, че първата вечер изобщо не можах да спа. Mm-hmm.
Влизаш в друг свят. Абсолютно да. Друг свят, да, и въобще не знаеш какво се случва. Готино, наистина много готино. Това вие знаете. Да, да, айде, вашето не е чак това, готино, майте. Доста си беше добро даже. Ама не, да, нали, от гледна точка на това, че знам, че не ви дават да ядете, няма къде да спите. Това е само ако си загубеняк на реката. Да. Или си сървайвър. Мъчат хората. Да, така, голямо мъчение. Ама те, вашето не е толкова лесно. Да, лесно не е лесно, но ама да готвим. Вашето, да речем, че беше наобратно, никога не бих се записал. Сега нямам... Да си мома или да си ерген? Не, за ерген абсурд. Говоря, ако беше наобратно, като беше мома и там мъже се записват да я свалят и... Също, ама наобратно. Никога, ама никога не бих се записал. Нямам проблем с Survivor-и, диви реки, с какво беше острова на 100 гривни. Никакъв проблем. Ще спъна вън, ще ям скорпиони, мравки, такива неща. Обаче да отида аз психически да свалям жена по телевизията, абсурд. Аз също това си мисля. Аз може и да се запиша. Саш ще извъннат по телефона. Надявай се ние да не гледа тази серия, защото... Не, в момата би било интересно. 25 кочета. То гледах, че има да, такъв американски формат момата. Обаче си дадох сметка, че ако нали, една жена и там над 20 колко мъже се бият за нея, и ако са толкова агресивни като нас, момичета, където бяхме те тук, нали, само защото сме момичета, според мен не се избихме коя ще отиде с него на среща. Обаче ако са мъже, според мен е твърде вероятно да се стигне до бой. Аз го виждам на третия ден, момата отива, къде са всички, те играят мач, нещо там викат на маската и викат... После ще дойдем, не да мисля се. Не ни занимавам се. Да. Особено пак някои, ако се сбият, на втория ден са най-добри приятели. Да. Той ще ги изгонят технически, но да, навънка ще си станат приятели. Сигурност. Да, това е малък проблем и аз го виждам като проблем на момата, поне в България, че ако се направи, ние не се караме толкова, колкото вие. Да, много трудно ще стане. Ние ще станем бързо приятели, предпивам чувството. И ще почнем лавчетата. И ще спрете да имате интерес към дамата ли? Защото сега ние ако сме влезли идеята дали ни дават по телевизията, предполагам, защото не виждам що, че бих влезнал в класа. Ще се правим и ние ще играем, да, но аз почнах да усещам най-накрая любов. Ще има такива реплики, да. Ще получаваш астма. Да, аз не знаех, че мога да изпитвам такива чувства. Това дали ще го направят някога? Аз разказах в предния такова, не знам, теб сутринта разказах ли ти в BTV за как работи всъщност американския ерген. Че там се снима един ерген, после една от отпадналите става ергенка, тя става момата, вкарват им там мъже и после като свърши това, третото в края на годината се взимат тези ергенките и тия как ергени ли да им викаме, тия мъжете. Ергени и ергенки, да. Да, тия, които не са спечелили двете шоута и те ги събират заедно в нещо като Big Brother там. Ерген, ама то това е много яко, защото те там пак още са сами най-вероятно и вече може да става генг-бенг. Работата. Те там вече да... Аз това ти кажа сами, да, наистина, те тия хора трябва да се угодишно сами, те това им става работа. Няма, отдаваш се на реалити формат в това положението. Да. Това ще е много забавно, поне веднъж трябва да го пробват тук. Ами трябва само трупът. Трябва да направят и момата наистина. Да, момата и после двете да ги вземат в едно, като Avengers, да се върват различните филми в едно. Но аз мисля, че нашите продуценти също са преценили, че момата е твърде рисково за България. Тоест, наистина мъжете могат да ни направят контент. Пак е супер странно, нали, една жена с 150 мъже. Да не говорим, че жената как ще се цила с 5 мъже наведнъж в един ден? То може да е... Ай, направиш и разкажи публиката играта. Аз не съм сексист. Ема, значи той може да се цила с 5 жени в един ден. Те на него му разказват играта. Те на него му разказват играта, ама нали си представяш какво ще бъде с женичката? Тъй като повечето публика, която е гласна, са жени. Mm-hmm. Които обсъждат ергена. Ти представяш си какъв линч ще бъде мацката, ако си уни трима тая вечер. То ще бъде линч. Ей така е, майто да, пак. То за нея, за нея лошо. Не знам колко ще ни бих се навели на това. Не ми ограничения, да. Това е положението. Па и то трябва да е някой от бившите ерген. Коя от сегашния ерген, ма не, също това няма да те питам, защото има голям шанс да знаеш какво се случва и ще е спойлер. Няма да добре, не ме питай. Да. Лепши ми смущени. Да, после ще питам. Аз направо викам да отиваме към край. Нещо има ли, което не сме те питали, дето искаш да кажеш, да споделиш нещо в ергена? Нещо, което... Я знам, всички питаме накрая дали има нещо, което сме изтървали студжерф. Има ли някаква забавна история, която се сещаш, която не се показва? Защото знам, че това като цяло винаги минава през къта. Ох, аз честно казвам, на мен всичко ми беше забавно. Хриси е много комеди актриса, тя много ни забавляваше. Ама сега така да се сета... Не знам, помня, че си бехме като двойка на двете с нея. Шуши, направил съм ти кафе, шуши, яйцата са готови.
На едно лего ли спях? Али това? Добре, да пожелаеш нещо на който си поискаш. Абсолютно на който си поискаш. Може на себе си, на другите ергенки. На камерата, ако искаш. Камерата да ви е здрава. На света, каквото си поискаш да пожелаеш. О, какво да пожелая, като тая Наталия Симеонова, къде едно време водиш. Ние ви обичаме, обичайте си и вие. Е, пак какво страхотно е, това е край на ергенка. Перфектно пожелая. Да, ти благодарим, браво, че ни беше на гости, Мими. Благодаря ви за поканата. Много забавно беше. Беше приятно. А нас и на също. Нас. Радвам се. Ай, хора. Чао, чао. До следващия път. Да. До следващата път. И се абонирайте, сабскрайбвайте, камбанки и всичко, което се прави. Аз ги казвам тия неща. Че търсим 1 милион.